обаче. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сърдика. Връзка с линия 1 Люлин Младост и линия 4 Обеля, летище София. Next station Сърдика. Transfer to line 1 Люлин Младост and line 4 Обеля, София Airport. Както виждате, пътуваме във влакът. Станция Сърдика. Връзка с линия 1 Люлин Младост и линия 4 Обеля, летище София. Сърдика Station. Transfer here to line 1 Люлин Младост and line 4 Много с Обеля, ужасното София лила. Airport. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Национален дворец на културата. Връзка с линия 3 Овча купел. Долу ми е, това са 6 грам. Като дойдеш тук, той ще да го участва. Милисани. Сега. Милисани. Добре ден. От тази парк се обадия. Един радиатор потекал. И им казах, че отгоре трябва и отдоле с геобразно. Нали шестограма. Всяка цела ще го струва. И каже, хората не знаят. Ай, трябва ли? Не. Сега не на тая другата скачка. И се връщаме по тежа потом. По същия начин. Так, хора, виждате, поновяла сме така. Аз това метро го знам на зъби. На всеки начин. Тъй, че тук сме в тунелът. Ето, Точно сега да го благодарям, като на този влак пише Обели, че в пътува за Обели. Чай се, аз не знам на кой трябва да върша, не знам как да кажа. Това е ДК. Защото по-рето за едно това, че не стане да го удараш чука, първо челото. Айде бе, да не стигаме до ексцесия. Дай да не стигаме до ексцесия. Защото досието ми моето е долу като султански ферман. И просто ми като имам... браво на този влак. Ако се направи още нещо, ще ми е множко. И сега те питам. Основната присъда ми изтече. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Европейски съюз. Next station European Union. Изтекна. Тук стана Това по-добре. пада ли в канала? Разбира се. Значи сега да направи някаква баланс, няма да я вържи до старото. Тек ще пият. Да се приготвям, че трябва да се звъни. Добре, че ще започвам с това. От мен да знаеш, че не е въпрос
метростанция НДК, Серги Кръглов мост, съгласно на Европейски съюз. Знаете ли? Станция Европейски съюз. Както виждате, тук Европейски съюз стигнахме. Да, хора, снимам безото. За Витоша ще снимам. Значи се поем 2 се виждат. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Джеймс Баучър. Next station Джеймс Баучър. Хора, че минахме на Европейски съюз и сме на Джеймс Баучър. Станция Джеймс Баучър. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Знаете, ние сме до Витоша. Следващата станция. Който знае да знае, който не знае, не го казва. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Витоша. Next station Витоша. Витоша... Да. Знаете, че в принцип сме до Витоша. Както знаете, този влак винаги отива до Витоша, да. Мога вече да се изправя. Станция Витоша. Крайна станция. Умолявам
Надяват се пътниците да напуснат влака. This is the final station. All passengers must exit the train. Не можем да решим. И това беше видеото. Абонирайте се от мене. И от мен. Чао!